Искате да замените клапана на вашата кафемашина? С тези стъпки ще го поправите за 0 време. Какво ви е необходимо? Клещи, отвертка и нов клапан. Стъпка 1. Отстранете корпуса. Започнете, като развиете винтовете отзад и свалите задния панел. Извадете резервоара за вода от уреда. Блъзнете страничните части на корпуса, за да ги освободите. Развийте винтовете отгоре и отпред на корпуса. При свалянето на горната част бъдете внимателни да разкачите внимателно заземителния кабел. Стъпка 2. Отстранете стария клапан. Разкачате маркуча, водещ към клапана. Развийте винтовете на клапана. Отключете маркуча за мляко и го извадете от клапана. След това с клещи разкачате кабелите отпред и на модула. Може да направите снимка, за да знаете точно къде отиват всички при поставянето обратно. Сега можете да извадите клапана. Стъпка 3. Монтирайте новия клапан. Първо, свържете кабелите на правилните места. Прикрепете маркуча за мляко и го заключете здраво. Поставете новия клапан на мястото на стария и затегнете винтовете здраво. Свържете отново другия маркуч и поставете предния панел на корпуса. Стъпка 4. Върнете корпуса. Първо, свържете заземителния кабел и поставете горната част на корпуса. Затегнете винтовете здраво. Върнете страничните части на място. Поставете задния панел и затегнете и тези винтове здраво. Вие заменихте клапана и кафемашината е отново готова за употреба.